Здравейте, аз съм единственият член на Саша Студио. И това е първото ми гейминг клипче, което е на една мобилна игричка, която е много готина, която се казва Ready Pizza, ако искате да я инсталирате и вие. Така, тук имаме доста пари, които трябва да вземеме. Да, имаме Special Order, който трябва да го направим много бързо, иначе той се стръгне, а и ни дава много пари. Тук са и другите работници, които ми помагат. Да, тази игричка е много готина. И да, можете да се инсталирате, безплатна е. Така и за iPhone, и така и за Android. Така че, дадохме му пиците и той ни даде много пари. Тук имаме блокове от пари. Вече имам